Там се бяха събрали вече няколко души народни и мнозин хъшове. На масата пред Владикова стояха няколко разпечатани писма и куп броеве от Свобода. Той беше сериозен, но не по причина на нощесната случка. Сериозни бяха лицата и на другите. Ясно се виждаше, че ги занимава важен въпрос. Новодошлите поздравиха мълчаливо и седнаха. Владиков се обърна към тях и важно, тихо, трогнато изговори следующото. Братя, работите са важни. Стига сме се скитали, гладували по тия разни краища. Както се види, приближава часа да бъдем полезни на драгото си отечество. България пак ще има нужда от нас. Трябва да се изпитате пак. Турските тирани са станали нестърпими и безчеловечни. Вие четете всичкото в Свобода. Народът е готов да се вдигне, за да струши железата на петвековните си мъчители и тирани. Трябва само да му подадем братската ръка. Така не е ли? Трябва да помогнем, каза хаджият. Длъжни сме, продума попчето. Война на тираните, извика разпалено македонски. Владиков кимна одобрително и подзе пак. Сега нашите в Букурещ са решили, че е благовреме да се изпрати чета в Сърбия. Оттам да мине в нашето мило отечество. Дойде и народен човек. Искат ни и съдействие. Вие съгласни ли сте? Всички, всички. Да. Иска се още от сега, щото да се свикат всичките наши братя хъшове, дето се намерват в града и в околността му, като градинари и други, и да им се разкаже всичко, да бъдат готови. Но непременно трябва да се съберат, да знаем как стоим. Да натоваря македонски с тая работа, бива ли? Той, съгласни сме. Македонски направи военен поклон на събранието в знак на благодарност. Панайот ще чака четата на сръбската граница. В Кладово, а в България, в Софийския окръг, комитетите са приготвили вече населението. И граждани, и селяни са готови. Левски сега е в Рощук у баба Тонка, но той не може да мине отсам. Има много твърде важни работи да ни съобщи, но няма как. С писмо невъзможно. Без друго е нужно нарочно човек да пратим, безстрашлив и паметлив, за да приеме от него всичките нужни сведения за плана. И времето на избухването, за точките, които са най-важни, и за хиляди други работи. Но за това важно послание трябва човек, дързостен и изкусен, който да може да се срещна с него в Рощук и да се върне, без да го знаят турците. Както знаете, караули пазят на всеки 100 разкрача на брега. А в Букурещ сега нямало такъв човек, защото по-надежните изпратили по-други мисии. Сега Дунавът е замръзнал, лодка не трябва. Може пеша да се иде от влашкия бряг на турския, една нощ, например. Но главното е човек да се намери. Без наставление от апостола ще работим в тъмнината. Тие букурещски патриоти няма ли човек за такава работа? Срам! Избъбра един хъш. Може и да нямат, отговори един друг. Имат, ама никой не иска да си тури главата в турба. Умни са синковците, прибави един трети хъш. Господа, тук не трябва да се критикуваме. Има ли, няма ли, не зная. Но нам ни обаждат, че нямат. А вярно ли е, че това предприятие е крайно опасно и който се реши на него, както казал Деве Христов, трябва да си тури главата в турба. Но за такива свети работи, кой от нас ще пожали живота си? Нека им покажем, че браилските юнаци не се боят от опасности, когато се касае за народното дело. Аз съм уверен, че всякой от нас би отишъл. Всички замълчаха. Владиков ги изгледа всичките наред да види, не иска ли някой думата. Но никой не изяви такова желание. Ако има някой противен на моето предложение или иска да направи друго, нека говори. Не, няма противни. Трябва. Трябва, проговориха Николцина. И пак тишина. Владиков хвана машинално един лист от Свобода и взе да прочита нещо на ума си. Той вероятно искаше да им даде време да се изприкажат, като кого да изберат пратеник до Левски. Някои си шушнеха тихо,
Някой не зина даже нищо да каже. Това положение беше затруднително и за събранието, и за самия председател. Кой смееше да каже на другарите си: иди ти да умри? Защото всеки разбираше, че колкото и необходимо да се изпрати посланник до Левски, толкова беше и опасно минаването на Дунава. Надеждата беше малка за спасение от куршумите на крайбрежните турски стражи и от бесилото Русчуско. Минаха се няколко минути, които се сториха цели часове. Владиков тогава остави тиховестника на стола, пребледня, стана прав и с нисък глас произнесе тихи кратки речи. Господа, аз отивам. И седна. Едно глухо шумение произлезе. Ние приемаме, чуха се няколко гласове. Не бива! Владиков да не ходи! Отзова се други. Възцари се внезапно движение. Хъшовете се разгълчаха буйно помежду си. Очите заблестяха. Лицата пламнаха. Ръцете се размахаха. Това беше една от ония минути, които раждат решение. Владиков пое. Братя, аз приемам да отида. Съгласявате ли се? Намирате ли ме достоен за тая висока чест? Не, не. Всички са достойни да умрат за отечеството. Жребий! Извика някой. За в час всичките гласове поеха същите дума. Жребий! Жребий! Тъй, да, тъй! Да хвърляме жребий! Прието! Вълнението растеше. Всичките си отдъхнаха чрез решението на въпроса. Бръчков, който до тогава мълчеше, поиска думата. Възцари се изново тишина. Господа, каза Бръчков, като се изключи двете ръце и гледаше надолу. Да беше жив знаменосецът, би се разплакал. Всички сме готови да умрем за свободата на нашето мило отечество. България може още да се гордее с храбри чеда. Никой няма да посрами славното име Хъш. Никой! Право! Право! Пресече го един. Учителят стори знак за мълчание. Отчуден от внезапното вълнение по лицето на Бръчкова. Бръчков подзе пак. Истина е, че който се наеме да иде сега в Русчук, то се вика, че отива в устата на ламята. Вика се даже, че си търси смъртта. Но в битките, които ще ги имаме, дай Боже да ги имаме. Нема няма смърт? Нема са по-малко опасни куршумите в открития бой с тираните, отколкото нощта при Дунавския бряг? Истина, нас навсякъде ни очаква смърт. Право има Бръчков. Тя ни очаква като майка сина си, прибави друг. Като любовница любовника си, каза Бръчков. Според мене не е въпросът тук само кой е най-готов да умре мъченик, но кой ще извърши с най-голяма сполука мисията си. Например, ако не знае Русчук, ако няма там никакви верни познайници, които да му помогнат в случай на нужда, ако не знае де е къщата на геройската майка баба Тонка, а и тя не го познава, как ще сполуча да се срещне с Левски, без да го не хванат турците? Защо да правим жертва безплодна? Според мене, жребият е незгоден тука. Да размислим по-добре, братски, кой е фамилиарен в Русчук. Намерим ли такъв помежду си? Не му се пада по право честа да тръгне с посланието. И тъй. Да улесня работата, господа. Аз предлагам мене си като вещ. Нов шум се издигна. Не! Аз ще ида! И с един път извика македонски и стана прав. Бръчков не може. Бръчков не познава добре Русчук. Бръчков е само минал оттам. Бръчков ще го усетят, ще го хванат, ще го обесят. А македонски е живял 6 месеца в Русчук. Македонски познава и кучетата в Русчук. Ял е и пил 100 пъти с синовете на баба Тонка. Нощувал е 6 пъти в къщата на баба Тонка. Знае откъде се влязал баба Тонка. И от уличката, и от пътя, и от где брега, е по-стар 12 години.
и няма да се вдаде да го обесят. Дето ще се рече, той има право да иде, а не Бръчков. Македонски се запря. Лицето му се беше цяло зачервило. Малките му сини очи играеха неспокойно и гледаха остро, почти злобно на Бръчков, който му се стори сега като един неприятел. А на Владикова хвърляше провокативни погледи. Изведнъж всичките извикаха гърмогласно. Македонски, Македонски да иде! Бръчков да отстъпи! Македонски изгледа с тъжествуещ вид събранието. А Възвладикова стрелна още няколко знаменателни погледа, като че искаше да каже: «Виж, как шава Македонски!» «Отстъпвам», рече Бръчков. Владиков пое думата. «Братя!» Събранието избра Македонски за опасната и славна мисия да ходи при Левски. И тъй. Македонски трябва да тръгне утре. Най-късно в други ден. Железницата до Гюргево. Левски ще чака в Рушчук до 24-ти. Има само два дена. Сега да назначим кой да събере хъшовете. Предлагам хаджият. Прието! Извикаха всички. Трябва да видим и за пътни разноски на пратеника си, каза учителят. Не трябва да се грижите за това. Аз утре ще изчепкам 100 франка от някой богаташ. То е моя работа. Хъшовете се разотидаха, като си дадоха предварителна вярна дума да държат всичко тайно у чорбаджиите. Под един ден, Македонски, снабден с наставления и с нужните писма, тръгваше от Браилската гара за Букурещ. Парите, които прие от проданта на Владиковите дрехи, му служиха за пътни разноски. Той не счете за нужно да търси от другаде.